Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 30 октомври, петък. В началото на емисията поглед към по-важното с днешна дата накратко. Останете с нас. Прокуратурата в Сандански внесе обвинителен акт срещу строителен предприемач за извършени престъпления. Петричкият съд одобри споразумение между прокуратурата и лице, което е откраднало лични вещи и пари. С коментар за повторното приложение на мярката 60/40 в ефира на ТВ Запад говори секретарят на Български потребителски център Вангел Цилев. Менделеевата таблица в един плод – аронията. Интервю с инженер-екологът Никола Попов. Първокласници от Първо основно училище Климент Охридски – Сандански изработват къщички за птички в часовете по околен свят. По европейски модел се извършва кампанията за членски карти «Аз съм Левски», които феновете на футболния тим вече закупуват. Това казват от клуба на отбора в Петрич. Районната прокуратура в Сандански е внесла в съда обвинителен акт срещу строителен предприемач, който е учредявал търговски дружества за продажба на апартаменти ново строителство. Същият е привлечен към наказателно отговорност за извършени престъпления, свързани с имотни измами. Повече допълва Майя Алексова. През 2007 година купувач се свързва с строителния предприемач, от който решил да закупи недвижим имот в град Сандански. По време на срещата между двамата била договорена покупко-продажба на апартамент с площ от 48 квадратни метра, строящия се от фирмата на обвиняемия обект. В деня на сключването на предварителния договор купувачът заплатил първата вноска в размер на 2700 евро. Обвиняемият издал разписка за получената сума. Останалата сума от 10 800 евро следвало да бъде платена от купувача при нотариално прехвърляне на имота. През 2009 година бил финализиран строежа на сградата. 2012 година купувачът, който работил в Нидерландия, пристигнал в България и се срещнал с обвиняемия. Притиснат от обстоятелствата, обвиняемият му признал, че преди години прехвърлил собствеността на апартамента на друго лице. Оправдал тази постъпка с много изгодна сделка и предложил на купувача апартаменти на други етажи, но мъжът не е одобрил неговите предложения и му отказал. Възмутен от поведението на строителния предприемач, купувача го заплашил, че незабавно ще уведоми органите на следствието и прокуратурата за незаконните му действия. През ноември месец на 2016 година, след продължително настояване от страна на купувача за завършване на сделката, санданчанинът го уверил, че уговорил час при нотариус. Обвиняемият изготвил неистински нотариален акт за покупко-продажба на въпросния недвижим имот собственоръчно, полагайки подпис за нотариус. На 15 ноември 2016 година двамата мъже се срещат и обвиняемият дава акта на купувача, като му обяснява, че нотариусът е зает, а липсващите печати ще се оправят по-късно. След това го води до новият апартамент и му дава ключовете от сградата. През лятото на 2018 година купувачът се завърнал от чужбина и започнал ремонт в новото си жилище. Когато обвиняемият разбрал за това, предложил помощта си, като го придружавал с автомобила си до различни магазини за строителни материали. Докато се занимавал с ремонтните дейности, от другите собственици на имоти в сградата разбрал, че апартаментът, който ремонтира, отдавна е продаден на испанец. Изумен от този факт, той веднага се обадил по телефона на обвиняемия и го уверил, че това не е вярно. За да разсее съмненията си, новият собственик направил справка относно притежавания от него нотариален акт за покупко-продажбата и разбрал, че е станал жертва на измама. По образуваното досъдебно производство е била извършена съдебно-графологична експертиза, според заключението на която подписът в графа нотариус, положен в документа, е изписан от обвиняемия. Предстои делото да продължи в съда. Петричкият съд одобри постигнато споразумение между прокуратурата и лице, което е извършило посегателство на чужд имот и в съучастие с друго лице е успяло да открадне лични вещи и парична сума. Извършителят на престъпното деяние се е признал за виновен за това, че на 22 юли тази година, след увреждане на стабилен предпазен механизъм в имот, намиращ се в местността Белток, землището на ограждението село Баскалци, същият в съучастие успява да разбие и ключалка на стая, след което да открадне намиращи се там лични чужди вещи и парична сума в размер на 1100 лева. Парите са отмъкнати при две последователни влизания в чуждият имот. Възстановени са нанесените имуществени щети.
щети в последствие, а за извършеното престъпление на подсъдимия съдът наложи наказание пробация, като е длъжен в срок от 9 месеца, два пъти седмично да се явява за подпис в пробационна служба и задължително да провежда срещи за същият период от време 9 месеца с пробационен служител. С актуален коментар за повторното приложение на подпомагащата бизнеса мярка 60/40 пред ТВ Запад говори секретарият на Български потребителски център Вангел Цилев. По негови думи се очакват евентуални фалити на ресторанти и заведения, заради което подпомагането от страна на държавата точно към този бизнес трябва да бъде по-стабилно и солидно. Ето и подробностите. За бизнеса пандемията се оказва сериозна и трудно преодолима спънка. Ресторантите и заведенията към момента не работят с пълния си капацитет и това е огромен проблем за управителите, но и за работниците. Освен мярката 60/40, която не е никак ефективна, бизнеса трябва да получи по-голяма помощ от държавата. Това коментира пред нашата камера Вангел Цилев, секретар на Сдружение с нестопанска цел Български потребителски център. Това, което ни очаква сега, никак няма да бъде добре като цяло и за потребители, така и за бизнеси в различни сектори. Но, както се каза, на първо място стои здравето на хората, но по никакъв начин не видяхме, тъй като сме правили и запитвания до БРРБ относно отпуснатите първоначални мерки и за физически лица, и за фирми. Те просто сякаш останаха някакъв мит. Никой не успя да се възползва. Обществото като цяло и от страна на бизнес, тъй като и бизнесът се прави от хора, и от потребителите са на ръба, на предела. Докато други европейски държави подпомогнаха и двете страни, както и потребителите, така и бизнеса. Ясно, ще ти се търпат, но все пак държавата трябва да гарантира по някакъв начин правата на хората. Начините ги има, механизмите ги има, но за съжаление остават на едни приказки и интервюта. Това, което мога да кажа като допълнение, в България икономиката никога не е стояла цветуща, извън рамките на хартия. Ще се усети сериозен трус поради загубата на много хора на работни места и поради това, че действително пък работодатели, каквито познати имам, които не са освободили персонала, нито през първите мерки, които се наложиха от 13 март, нито сега. Просто не знам до кога ще им издържат силите, за да могат да съхранят тези хора, да получават някакви доходи. Според мен с тези мерки, които се налагат на бизнеса, първите мерки, които трябва да се вземат, е облекчаване и на бизнеса, и на хората като потребители в кредитните институции, визирам банки и не банков сектор, тъй като за всички е ясно, че депозантите в момента са на минус, депозитите са 0% лихви, дори от месечните такси обслужване по сметките те губят. Ако не се наложи отново мораториум върху тези задължения и тези плащания, които предстоят ежемесечно, мисля, че системата няма как да издържи. Здравната ни система има голям дефицит от кадри. Виждаме, че доста лекари си отиват и медицински персонал заради не знам какви причини, но може би най-вероятно некачествените предпазни средства, които им се предоставят и дано Бог да ни опази, ако тая тенденция продължи и както специалисти казват, че ще достигна до 20-30 хиляди души в болничните заведения, аз не виждам как ще издържи здравната ни система. Аз мисля, че мерките не са чак толкова строги от гледна точка на физическите лица,
Така че от това да се носи маска на открито-закрито и да ползваме дезинфектанти, мисля, че е съвсем нормално. Други държави се намират от преди месец и половина в това положение. Кризата, която ще бъде породена от пандемията, може да принуди хората да спрат да плащат данъци, допълни още Вангел Цилев. А това, че в момента е ограничено провеждането на всякакви събития от рода на семейни тържества, сватби, кръщенета и фирмени празненства, сериозно ограничава работата на ресторантьорския бизнес и може да доведе до фалити. Менделеевата таблица в един плод. Това казва дългогодишният производител на арониеви дравчета от Петрич, инженер-екологът Никола Попов, който освен арониеви дравчета произвежда и различни продукти от арониеви плодове. Интересът към тях продължава да нараства с течение на времето. Никола Попов допълни за телевизия Запад, че растението се развива чудесно в нашите климатични условия. Инженер-еколог Никола Попов от Петрич е дългогодишен производител на продукти от малко познатото растение арония. Близо 15 години Попов отглежда некапризния плод, а в края на годината, без да променя изпитаната технология във времето, се гордее с хубаво вино от арония, оцет от арония и сок. Всяка година дравчетата дават все повече плод. Това е голямото им предимство, казва експертът в областта Никола Попов. За мен е признание, че кой се е докоснал до сока, до аронията и оцета, всекой праща благодарности, кой за отток, кой за червата. Въобще има голем отзвук за аронията. И ме се струва на този етап, по мое отношение или не, не съм доктор, не съм лечител, но всеки, който се докосва, вика, чувствам се по-добре. Главата ми е чиста, съзнанието ми е чисто и вика, предпазва от тая корона ли, каква е измислена. И аз за мен си се чувствам добре. Екологично чисто ли е това производство на арония? Значи растенията ми са 10 годишни. 1 грам тор не е вкарано, 1 грам не е вкарано оборски тор, вода изворна и това е. Всека година увеличава, не намалява. Даже тази година, в интерес на истината, остана малко, но и добър няма да и остана така. Това нещо, чета по списанията, казва това малко зърно, е доктор Арония. Точно така е озаглавено. И защо е така? Значи, когато е изследвано, в солона е изследвано от един грък, казва всички елементи от Менделеевата таблица са вътре. Викаме, когато се изварява, защото това трябва да се извари, малко процент си губи. Нищо, всичко се запазва как трябва да е. Господин Попов, променяте ли през годините технологията, по която произвеждате и виното, и сладкото, и оцет от арония? Рецептата за мен е една 15 годишна. Това си има рецепта, записана, знам го. Грам не променям, защото като променеш един път и да сложи човек на устата, на лепцето да го видя, и като не му хареса, вече ще искаш да правиш, приключи въпрос. По-добре слагай повече, така казвам, продукция, да е по-хубаво, отколкото са то сок от арония, 1 литър е. Може да направиш от него 5. Обаче, какво говорим? Не говорим за нищо. За нищо производство. Оцета е също много търсен. Оцета. Той е за стройване, вкусяване на ястие или прием чисто със здраво? Основното, което аз го наблюдавам, за мен го ползвам. Салата, супа, манджи. По една лъжица задължително. Хората, които го ползват по 100 грама, след ядене си го пият. Пият, защото повече не е необходимо. 100 грама, дали е сега 50 грама, после 50 грама, 100 грама на ден е достатъчно. Чувства се много добре. Това е лично мое производство. Не ми помага никой. Трудоемко е много и затова имам около 80 литра сок, което ако тръгне, може да тръгне за една седмица да се продаде. Виното около 300 литра, оцет около 300 литра, това са моите сили. Значи, говоря с един софенец, да го патентовам тия, не ми се дават 3000 лева за едната продукция. Аз толкова не мога да изкарам от продукцията. Ме ми и кеф, че това е нещо си мое. Ако някой прояви интерес да помогне и да направи производство, защото аз производство не мога да направя, но ако е машинно,
ги променя. Просто трябва да може да е по-малко и се казва, за това се казва екопродукт. В София на наш роднина, кум, имал магазин. Проявява интерес да дойде да проверя. Но казвам така, значи това са стъклени шишета, измийни идеално. Но ако се направят в други шишета с етикети, ще се дигне и цената. И когато не има етикети, когато се гледа, това се казва чисто производство. Като вземеш една газирана вода да пиеш, там има 10 поманица наредени. Това е чисто, чисто натурално. За да се получи хубаво арониево вино и да се запазят свойствата на плода, технологията изисква 15 на 15 дни разбъркване в бидоните и почивка. След това е готово за консумация с превъзходен вкус, в който се убеди и нашият екип. Първокласници от първо основно училище Климент Охридски в град Сандански изработват къщички за птици в часовете по околен свят. Различното в тази трудова инициатива е и включването на родителите в изработването на къщички, а целта на учителят е да се заздрави връзката между ученик, родител и учител. Готовите къщички ще бъдат поставени в двора на училището. За прекрасната инициатива разказва още Майя Алексова. Днес в двора на първо основно училище Свети Климент Охридски в град Сандански учениците от първи В клас заедно с своите учителки и родители сгубиха и боядисаха къщички за птички, които ще закачат на дърветата в училището. Госпожа Иванова, която е класен ръководител на първи В клас, сподели пред нас, че в много от часовете по околен свят се занимават с неща, които са в полза на природата и в същото време са интересни за децата. В инициативата се включват както деца, така и техните родители, което има за цел да заздрави връзката родител-учител-ученик. За инициативата разговаряхме с Георги Стаменов, който е родител на дете от първи В клас. Първо основно училище на Климент Охридски на град Сандански с класен ръководител госпожа Иванов и госпожа Озунова от първи В клас са взели инициатива да се направи днес в този хубав слънчев ден, а и преди този светъл празник 1 ноември, Деня на будителите, една инициатива, направването на къщички за пиленца. Това е много добра инициатива, пак казвам, защото в днешно време децата трябва да се учат да помагат, да строят, да се грижат за държавата с каквото може, а не само да очакваме държавата да се грижи за нас. Хората правят държавата и те трябва да я подобряват всеки ден, за да има с малки инициативи, къщички, да чистят и така нататък. Класният ръководител сподели пред нас, че това се провежда в часа по околен свят, по програма е заложено в този час. И включвали ли сте си друг от в такива инициативи? Аз лично не, защото това голямата ми дъщеря е първи клас, за първи път. Да, включвали сме се в инициативи, в детските ясли, в детските това градини и е хубаво, че тази традиция има едно застъпване от ясла, градина, училище и това трябва да е начина, по който България ще се оправи, да учиме децата от малки на труд, старание, уважение, да пазят природа, държава, всичко. Вие сте родител на едно от децата тук в класа. Госпожата каза, че смята, че включването на родителите заедно с децата в такива инициативи е едно по някакъв начин спотяване на класа и по някакъв начин осигуряване на по-здрава връзка между родителите и децата. Вие как смятате? Не само здрава връзка, децата трябва да взимат примери от родителите, защото децата са огледало на родителите, смисъл с нашето поведение, с нашето говорене, с нашите действия те не копират и когато не са насочени в правилната посока, нещата много бързо могат да излезат извън контрол и обратно, когато са в правилната посока, нещата може само положителни да стават. В работата по къщичките родителите помагаха с глобяването, а децата с голямо желание и радост след това ги боядисаха. По европейски модел се извършва кампанията за продажба на членските карти Аз съм Левски, които феновете на футболния тим вече закупуват. Това казват от фен-клуба Blue Boys в Петрич. Има интерес към закупуването на тези членски карти. Пристигна втората партида на заявените такива от страна на петричани. Членските карти са бронзова, сребърна, златна, платинена и диамантена.
32 клубни карти на ПФК Левски за подкрепа на отбора в сегашната трудна ситуация вече е реализирал фен-клубът на тима в Петрич. От Блубой се уточнява, че постъпленията от картите Аз съм Левски отиват директно в клубната каса. Политиката на отбора не мога да я оценя с голям плюс, така да го кажа, поради доста голяма незаинтересованост от тяхна страна. Иначе кампанията за членските карти е едно от положителните неща, които се случват в отбора. Кампанията е по европейски модел, картите са 6 вида, бронзова, сребърна, златна, платинена и диамантена, като има и семейни карти. Те са вече на различна стойност, като най-евтината е на стойност 19 лева и 14 стоинки, а най-скъпата е 10 000 лева. Като зависимост от стойността на картата получавате различни подаръци. Към самата карта, магнитчета, химикалки, плюшени играчки, тениски с автографи, топки с автографи на отборите. В Петрич фен клуб Blue Boys учита ли интерес от страна на членовете на клуба, на съмишленици на самия отбор към тези карти? Много голям интерес не знам дали отчита, но сме направили 32 карти, като за нас е пак някакъв плюс, с който можем да помогнем на отбора. В националната кампания до сега са закупили над 14 000 карти, като на Балканите няма друга фен организация или структура, така да го кажа, с такъв брой членове към отбора. Единствено пред нас са Цървена звезда от Сърбия и Хайдук Сплит от Харватска. Всички други европейски грандове, като Олимпиакос, Галатасарай, Панатинайкос, всичките са зад Левски по брой членове. Господин Тилков, вярвате ли, че това може да бъде спасителна ниша за отбора? Абсолютно да. Не мога да кажа какви са финансовите измерения на досега протеклата кампания. Можем да го говорим като завърши, но показваме феновете, че можем да помагаме на отбора си. В кампанията DMS Левски, която е, има с направените абонаменти на месец 2 и 5 лева, в клубната каса на отбора всеки месец влизат по около 850 000 лева. На годишна база това е сума малко над 1 милион лева, която влиза в отбора. Само от SMS на феновете. Доволен ли сте от представянето вие, като фен на Левски, от представянето на зеления терен на отбора? Чак доволен. Мисля, че е важно за Левски тази година да оцелее, да не фалираме по подобие на някои клубове. Единствената цел пред Левски е да се спаси и да го има. А оттам насетне какво Саби покаже. Дали сме 5 или 10, няма голяма разлика. Поне за мен. Към клубната карта Аз съм Левски феновете на синият отбор получават и преференции от застрахователна компания, а част от средствата по реализирани бъдещи застраховки също се заделят за подпомагане издръжката на отбора, обобщи председателят на фен-клуб Blue Boys Петрич Стоян Тилков. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната ни през следващите 4 дни. Утре облачността ще бъде променлива. Дъжд ще превали на места в Северна България. Ще остане ветровито, сумерен, в Дунавската равнина временно силен вятър от запад. Дневните температури ще са от 14 до 19 градуса. В неделя минималните температури ще останат без промяна, от 3 до 8 градуса. Денят ще започне с променлива облачност, но през деня тя ще намалее до слънчево време. Температурите ще се понижат още малко и след обяд те ще бъдат на нива от 12 до 17 градуса. Вятърът ще отслабне и ще бъде слаб от запад и северозапад. В понеделник сутрин минималните температури ще бъдат от 3 до 8 градуса в повечето места. Облачността от северозапад през деня ще се увеличава и ще бъде променлива, често значителна, но ще остане почти без валежи. Дневните температури ще бъдат от 14 до 18 градуса. Във вторник минималните температури ще бъдат от 6 до 11 градуса, а дневните слабо ще се повишат и ще бъдат на нива 14-19 градуса. Облачността ще бъде значителна, но предимно средна и висока и ще остане почти без валежи. Така в събития видяхме по-важното с дата 30 октомври. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад, а с още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново в понеделник.